Последните 4 месеца обиколихме 10 области в Северна България с една идеална цел – да популяризираме архитектурното наследство в региона. Срещнахме се с граждани, специалисти, ентусиасти, представители на различни институции и младежи. Какво научихме от тези наши посещения? Разказваме днес в финалния ни клип «Архитектурните съкровища на Дунавската равнина». За наша радост, във всяко едно населено място успяхме да се срещнем с хора, които са сериозно ангажирани с архитектурното наследство в градовете им и правят всичко възможно да създадат обществена дискусия за запазване и популяризиране на старите сгради. И смятаме, че една от най-големите отговорности е да успеем да създадем добра атмосфера и да възстановим тези сгради, т.е. да има диалог между всички власти и хора, от които зависи. Може би да спрем да смятаме, че това може да бъде повод за надмощие на една или друга група от хора, а напротив, трябва да обединим усилия. Сдружение Живи извори, точно това е така и неговия замисъл, да гарантира обществената функция и да бъде достатъчно достъпен парка, сградите, независимо от каква функция ще има. За разрешаването на част от проблемите обаче не е необходимо само будно гражданско общество, но и съдействие и реакция от страна на държавата. И тук се поставя един интересен въпрос, който подема и Сдружение Врачански къщи. Са наследници на различни видни врачански фамилии, поемат тази инициатива да разпространяват красотата на врачанските къщи, да поставят въпроса доколко отговорността е изцяло само тяхна за поддържането им, защото наистина една такава красива фасада е богатство за всички. И може би наистина трябва да има промени в закона, които да подпомагат подобен тип съхраняване на архитектурното наследство. Те искат определени промени в Закона за културното наследство. И това е може би една друга тема, но в всеки случай всеки човек, който участва, например, в архитектурни обиколки, човек като вас, който разпространява информация, дава повече светлина за тези сгради, защо са в това състояние и как може да бъдат подобрени. В крайна сметка е отговорност на всички нас да пазим това, което намираме за ценно. Има едно такова интересно схващане днес, че има една държава или едни институции, които са длъжни да правят определени неща. Но какво става, ако да кажем, че наистина е така, но да кажем не се е случва по определен начин? Ако разгледаме историята на много други сгради, които са значими към днешна дата и които ние определяме с визията на града, нали, като знакови за него, ще видим, че зад тях стоят много личности, които са били дарители, благодетели, деятели. Винаги е стоял този въпрос. Кой е отговорния? Държавата това сме ние също така. Институциите това сме до някъде ние. Ние сме хората, които работим на едно или друго поприще. Въпросът е, според мен, аз поне така го виждам от архитектурна гледна точка и от името на всеки човек. Всеки, където е поставен, с каквото може да помогне. Сам човек не може да постигне нищо. Това е, че трябва да има някакво обединение, някакво решение на проблемите, но в крайна сметка има общество, което определя кое е ценно, кое не и как да се запази. Ние също имаме глас. Или така? Ключова роля в този процес е на младите хора, които трябва ефективно да бъдат въвлечени в процеса по популяризирането и разрешаването на проблема с рушащото се архитектурно наследство. Но мисля, че лека по лека, с времето, с толкова много инициативи, които се правят, това е възможно. Също, понеже говорим и за по-млади хора, децата могат да бъдат ангажирани чрез даже едно сглабяне на макет на традиционна къща или на къща от градски тип. Имам безброй много креативни методи, по които може да се представи тази материя пред младите. Според мен трябва да им бъде обърнато внимание на по-младите и това архитектурно наследство да бъде представено по интересен и интерактивен начин, защото те биха се заинтригували от това наследство, но то трябва да бъде представено по разбираем за тях начин. Срещнахме се и с хора, които избират нелекото начинание да закупят и реставрират сгради от местно и национално значение и да им вдъхнат нов живот.
В момента, в който решиш да закупиш нещо и да го реставрираш, имаш хиляди пречки. И ако не бяхме купили тази къща, най-вероятно вече щеше да се е съборила, защото покрива течеше. И младите хора трябва да се вълнуват. Мисля, че и трябва да се промени и законодателството в България, т.е. трябва хората, които са собственици на такива сгради, или да се бидат по някакъв начин принудени да ги поддържат, ако не да ги продадат на хора, които да го направят, а не просто да се останат и да се рушат така. Най-много трудности срещнахме с НИНКН, през която трябва да бъде одобрен проекта, за да можем да започнем с реставрацията. Проблемът беше, че ние дори преди да закупим къщата не знаехме, че е паметник на културата. Да, но предполагам, вярвате, че в крайна сметка по този начин допринасяте за архитектурната стойност на града и развитието. Тук виждаме един не много успешен, даже много неуспешен опит за обновление на една от старите сгради. Виждат се ясно старите елементи, украсите по фасадата и съответно как са разрушени, достроени, премахнати някои елементи с абсолютна липса на мисъл за духа на времето, за облика на сградата, за автентичния облик, какъвто трябва да бъде, какъвто трябва да бъде запазен, без значение за какво се използва сградата. Във всеки един от нашите епизоди засягахме темата за опазването и разбрахме, че тя има много по-дълбоко значение. За да опазваме културното наследство, също трябва да имаме някакво ниво на култура и на познание за него, за да можем да го оценяваме и да имаме отношение към него. И всъщност огромна част от инициативите, с които аз се занимавам, всъщност имат за цел да повишат общественото познание за историята на архитектурата, за това, кое е ценно, кое е характерно и как адекватно да бъде опазвано, а не подменяно, имитирано, тъй като автентичността всъщност е нещо изключително важно в опазването на културното наследство. Тоест не е едно и също дали ще съборим една сграда и ще я построим по съвременен начин, изимитирайки старата, защото така всъщност губим самата материя, а материята е част от архитектурата, не просто образа на сградата. Архитектурата е едно от неизбежните изкуства. В смисъл, освен ако не решим да живеем като отшелници някъде в природата, всъщност ние неизбежно живеем в архитектурата и е много важно тя да бъде тема не само за хората с такава професия, да бъде всъщност тема за цялото общество. Ангажиментът по реставрирането и поддържането на сгради от местно и национално значение не приключва до това те да бъдат приведени в подходящ вид. Отговорност на всеки един човек или бизнес, който се помещава в такава, е да се постарае да не нарушава естетическия вид на обекта. Ето ни пред бившият хотел Поща, който е една от много красивите сгради в центъра на Видин. Отново дело на архитект Никола Нешев. Сградата е имала различна функция през годините. След 1944 година е одържавена, национализирана е. Тук се помещава сладкарница Младост, помещавал се и канцеларията на Видинското комсомолско движение. По-късно е реставрирана, върната на собствениците. Но тук е моментът да зададем въпроса за регулация на рекламите по фасадите на тези сгради. В закона не е описано точно какво ще се случи, ако рекламата тя не е подходяща. Та, може би трябва да се работи по-скоро в тази насока. Ние този проблем го решихме, като всяко нещо, което бива залепено, на следващия ден автоматически е махнато. Ние се свързваме с хората, които са го залепили. И всъщност никой не си позволява по нашата сграда да лепи каквото и да било. Запознаването с архитектура на даден град може да не е само допълнение към вече планирано посещение на населено място, но и първа притегателна сила за това. Може да се направят интересни архитектурни маршрути, защото не само тесните специалисти, свързани с изучаването на архитектурата, за които това ще е полезно, много хора се интересуват за строителството на различните сгради, за самата история, дори за историята на
хората, които са живели в тези сгради. Така че това е един комплекс от култура, която ще вълнува различни кръгове от хора и такива маршрути, мисля, че ще са полезни и ще допринесат, нали, за развитието и на туризма в тази насока, защото освен архитектурните стилове, които те ще видят, нали, на място, ще се запознаят и с местната история. И една от целите ни всъщност в бъдеща Систра е да се опитаме да популяризираме по някакъв начин и да облагородим местата, които са интересни, имат историческо значение и всъщност проекта вашия решим да го подкрепим точно заради това, защото смятаме, че младите хора трябва да се интересуват от тези неща, не трябва да забравяме историята, не трябва да забравяме културата, трябва да я върнем отново на нивото, на което трябва да бъде. И ние като млади хора, и вие като млади хора трябва да се вземем точно с тази нелека задача. Не би ли било добре това да бъде част от някакъв тур на ученици в училище, организирано по, примерно, предметите история, изкуство? Определено това е много добра идея, така ще могат видинските граждани още от най-ранна възраст да се запознават с архитектурните особености на града, с това какво богатство има. А също така има издадени пътеводители за това, които дават кратка информация, така че те ще могат да бъдат една добра основа, дори и за учителите да се здобият с информация, която е лесно достъпна и да разкажат на учениците. В рамките на проекта успяхме да осъществим още редица инициативи, една от които създаването на албум с фотографии от нашите посещения. Честно казано, това е първия голям проект, по който, смея да кажа, нали, работим с такова голямо значение. Отдавна искаме да направим този албум. В началото искахме да е само за Северозапада, но след което дойде възможността, нали, да се разгърне албума за цели 10 области. И аз, честно казано, нямах търпение да видя снимките от другите градове. Имахме кратки срокове, но въпреки това смятам, че вкарахме много любов в това, в целия проект, във всяко нещо. Но може би наистина, нали, в албума така се разгърнахме най-много. Искахме в албума да предадем красотата на всеки един от градовете. Честно казвам, като гледах някои от снимките, ми ставаше така малко тъжно, защото голяма част от градите тънат в мизерия. И ми се иска, когато се разхожда човек, особено в Северозапада, да речем, ако във Варна и натам в по-големите градове, по-голяма част от сградите се поддържат, то може би при нас в Северозапада не е така. Също в албума е включен и конкурсът, който се проведе за 10 области на тема "Моята любима сграда". Честно казано, и него очаквах така с вълнение, за да видя какво вълнува един млад човек, коя може да му е любимата сграда, от кой стил би била тя, защо му е любима. И на голяма част от участниците имаха много хубави коментари, смислени и винаги с поглед към бъдещето. Винаги оставяха така частица от себе си, но и биха искали тези сгради да бъдат съхранявани. И въпреки, че самия албум носи в себе си малко носталгия, смятам, че той по-скоро е част от пътя към по-светло, по-добро бъдеще за архитектурата. Чухме много истории и видяхме десетки красиви творения на изкуството. Благодарим ви, че бяхте част от нашето пътуване из Северна България.